Здравейте, пичове, аз съм GamePro 7 и днес ще играем GTA 5 онлайн. Така, пичове, бях 8 лева, сега, пичове, съм 343. Нямам си, пичове, на идея как станах толкова голям левел. Напишете, пичове, долу в коментарите как може да са ме хакнали. Сигурно, не знам. Напишете, пичове, долу в коментарите как може, пичове, съм такъв голям левел, извинявам се. Така. Пичове, днес, пичове, няма да играем детмачове, състезания или такива неща. Просто днес, пичове, исках само да ви покажа, най-вече, защото се радвам, нали, че имам вече GTA 5 онлайн на PlayStation 1. И показвам в момента, пичове, така, пичове, можем да снимам утре как ще играем онлайн състезания. Може би утре, може и нямам си просто на идея кога. Какво още, пичове, да ви кажа? Може да снимам, пичове, с един мой приятел Дарт Вейдър, се пише в YouTube. Може, пичове, с него да снимам също много добро момче. Може да снимам, както казах вече, може да снимам сигурно с него. Не знам и аз. Но какво още, пичове, да кажа? Пичове, what the fuck, вижте само полицейската кола, holy fuck. С мен, пичове, е брат ми. Така, пичове, мисля това, пичове, да бъде от моят клип. Извинявам се, пичове, че е толкова кратък, просто исках, най-вече, пичове, исках просто да кажа вече, че имам и че ще се опитвам, пичове, да снимам само на GTA 5 онлайн. Добре, пичове, това беше от мен, абонирайте се на канала ми, харесате и бай-бай!